Super ste, dalej graj posmelove. Posmelove, Manov. Čuli imat. Kala, smelo, Monka, smelo. Evo, Ana tuka kao, Jane. Brzo napred, brzo napred. Evo. Daj, Niki. Matej, daj! Bravo, Kala! Bravo, ve! Druga to strana. To otran, da, Fifu? Simo li skazu? А што као таму викаме? Симо напред, на предња, на предња 17, ајде отивај. Сам, бути беги, бути беги. Браво, дај, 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 дај. Pazija, pazija, bravo, pazija, bravo. Bravo. Tiho. Niki, zasili se i silno, be. Ništo, begom nazad, begom nazad! Ale Maxi, ďasto, Maxi!
Анжел, бегай напред, напреден човек. Айде, отиди да взимаш. Напред, сам, сам. Браво, ставай горе да си я вземеш. Напред, Анжел! Напред, Анжел! Айде, бе, Анжел! Анжел, на топката застани. Пред топката, пред топката. За теб, човек! Йоане, човек! Абе, пред топката да не бие към вратата, бе! Чакай! Излез, Луна! Браво, Луна! Браво, Лунче! Супер си, давай! Йоане, прибирай назад, бе! Дай Макс! Дай Макс! Напред! Напред! Напред, бе, Йо! Напред, Йо! Спокойно, Йо! Напред! Напред! Към вратата, бе, Йо! Мони, човек! Нуна! Браво! Напред! Бутай, бегай! Бутай, бегай, момче! Гас сам! Сам! Абе, сам бутай, бегай, бе! Айде напред! Напред! Манов! Манов, сигурно напред! Отивай! Абе, потъча искай, бе! Газ! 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 Дай напред, бе, Мони! Давай, давай напред! Бе, пас, бе, пас, нема влачене там, бе! Айде напред, напред, не назад, бе, хора! Напред! Дай, Ники! Браво, Ники! Браво, Нико! Айде, браво! Препъва го, бе, господин съдия, втори път е това от твоята зона. Нищо Ники не е видял, не ги вижда. Давай, играй. Айде, Марси! Марси! Марси, дай! Марси! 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 Йо, събери! Йо, събери! Тъче е техен!
Мавчо, отпред, Мавчо, кой да си? Тука. Мони, подсигури, Мони. Айде да вземеш. Браво, пас. Браво, бути бегай. Бути бегай! Дай, Ники, си я вземеш. Браво, пак, момче. Йо, дай, йо. Браво. Дай, йо. Дрибъл, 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 смело, дрибъл. Абе, тя е наша, бе, Монка, ари изпълняй, бе! Силно напред потъча, към тяхната врата потъча! Изпълнявай ти, бе, Ники, изпълнявай ти, бе! Макси, ела тука, бе, Макси! Ела тука, бързо! Айде бегом, ела да искаш, потъча играеш! Потъча, Макси, търсиш! Тръгвай, Макси! Браво! Пак! Меска да вземеш! Браво, Меска! Дрибъл! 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 Дай! Аут, аут, аут! Меси, фани човек! Фани човек! Манов, фани човек! Шш, съберете двамата по-близо един до друг, съберете и леко бутни напред! Дай Монка напред! Айде, бъркай! Бъркай с крак! Напред играй! Напред играй! Напред играй!